За безпощаден анализ на събитията от обществено-политическото пространство тази вечер съм поканил пиар експерта Арман Бабикян. Спрявайте, господин Бабикян. Ейте, как сте? Вече по-добре. Вече по-добре? Да. Поради каква причина може да се разтури с глобката? С тези вотове на недоверие на опозиционната сглобка няма да стане. Но по каква причина би се разтурила сглобка? Да, особено като атакуваш един от малкото смислени министри в кабинета. Да. Няма да стане. Аз ще стане, когато на Борисов му мръзне. И когато ножицата между ГЕРБ и там продължаваме подмяната се разшири достатъчно. Подмяната казах. Промяната, извинявам се. Това се разшири достатъчно. Как ги нападате обаче? Отвратителна работа. Нали? Нападате ги. То ние сме виновни, че губят, не някой друг. Да не помислите, че сами губят, защото са виновни или са сбъркали. Добре, въпреки... Те са непогрешими. Сега ще стигнем по ГЕРБ, ПП, БСП, ДПС, Ваня Григорова. Добре, въпреки също заявката на академик Денков, че няма да има смяна на министри до ротацията през март, възможно ли е покрай обсъждане, покрай напреженията, покрай бюджета за 2024 да има преформулиране, преформатиране на не коалицията? Ето миналата седмица Бойко Борисов сега се оплака, каза, че ГЕРБ няма достатъчно влияние в изпълнителната власт, няма ли достатъчно замминистри, хора в ключови агенции като НАП, Митници, Агенция Държавна финансова инспекция. Той го прави, за да подчертая, че нямат нищо общо с тази проваляща се власт. Затова го прави. Ние съвсем скоро, онен ден майче, разбрахме пак от министър-председателя Денков, че има хора, да. Че има и някакви хора, дето не били от тях. Да. Само припомня за зрителите, които не са длъжни да следят целия. Денков каза, че освен Мария Габриел има хора предложени от ГЕРБ. А кои са тези хора? Вие... Айде де. Знае ли човек? Но го научаваме 5-6 месеца след съставянето на кабинета. Изключителна прозрачност. Вдъхновяваща. И изпадаме в гадание. Сега, доколкото видях, и ГЕРБ са предложили подуправителни на здравната каса, която разпределя милиарди. Значи ще си го вземат. Що има милиарди? Защото ми показа тук снимката на Бойко. Прави ли впечатление той какъв, как да кажа, неистов война дава за бюджета, как с зъби, ногти брани платищарите, които, извиняйте, му обрулиха, тия хора обрулиха България. Говори за Хемус, че ако няма пари в бюджета за Хемус, няма бъде подкрепен този бюджет за ресторантьорите. Защото като дойде на власт след там хикс месеца, дали ще бъде... Той потрива ръчички, за това е всичко. Не, така, само ще кажа, ето, помните ли какво казвах? И кой беше виновен? Аз сега какво да направя? Той си подготвя алибито от сега. Подготвя си терена. Разбира се. Не знам. Плюс това, ако разликата вместо 7 стане 10%, той като нищо може да реши да се осребри с едни предсрочни избори. Плюс ДПС, на него може да се окаже достатъчно. Те си правят каквото си иска с тези момченца. Така е, прав сте, това е много тъжно. Аз въобще, даваме ли си сметка въобще, хората, които протестираха, ние смея да твърдя, че аз съм част от критичните гласове, че виждате ли какво става? Пеевски, омагнитения за корупция, се прави на началник на премиера и премиера Денков му дава реално отчет за Шенген. Бойко, който пък не иска да влезе в Магнитски, извиняйте, докъде стигна, обвинява в корупция. Да. Ама Бойко да обвинява в корупция, това е невъобразима наглост. Човека с пачките, ключетата на метресата, която... Приключи, ама... Аз мисля, че за всеки трезво мислещ човек е ясно, че това там не е било в машинации и фалшификации. Разбира се, че не беше. С Барселона също приключиха. Частично. Нали продължава за Турция и така. Да продължат следващите 6-7 години. Като се видим на първа пенсия, ще го обсъждаме. Няма проблем. Нали имаше един човек, Христо Иванов, дето ще да прави правосъдна реформа? Сега заедно с нас. Нали декември? Декември чакаме конституционно. По Коледа. Добре. Не, понеже конституционната реформа и правосъдната реформа не са едно и също. Съдебната е част от конституционната реформа. Да, има едни 10 неща, които могат да се направят и без да чакат Пеевски да изпадне в добро настроение. Кои? Направихме преди повече от година с водещата роля на Николай Хаджигенов, защото все пак той е юриста между нас, не аз.
И той успя да събере почти цвета на правната мисъл в България. Това беше целодневен форум, след което целият този сок от мозък беше събран и им го дадохме в парламента. Познайте дали някой го е чел. 46-тото ли? Кой парламент? Не, въобще не бях в парламент май вече. Не бях? Да, просто им го дадохме, за да използват това. Ако се интересуваха, може би ще им свърши работа. Да сте видели смяна на Висшия съдебен съвет, за да имаме друг прокурор? Не. Като говорим за Висш съдебен съвет и съдебна реформа, какво да кажем за това, което стана ясно миналата седмица, че е бил манипулиран избора на съдии във Висшия съдебен съвет? Колко беше? 28 съдии са гласували като за 200. И защо да не го това правим? Миналата година, лятото. Конституцията ли ще го спре това? Разбирате ли колко са жалки? Тези хора измислиха си 2-3 оправдания. Едното е, сега ще влеземе в Шенген, сега в еврозоната. И сега явно няма да е сега, но може би до 1-2 години. Така ли? Нали, за малко се събирахте с злодея. Обаче малко ставате вие, вие защото загрявате на тъч линията при едни нови избори, да влезете с гръм и трясък и да им отнемете проценти. Нищо не искаме да им отнемаме. Аз в някаква степен не се превръщате в Има такъв народ, които шаха дойдоха чегъртат Бойко и ГЕРБ, само им е в... Нищо не изчегъртаха, но сега само в устата им е Кирил Петков и Христо Иванов. Нали голямото архизлото е Бойко и Пеевски. Точно така. Не се превръщате вие с Хаджигенов. Нямаме зор от това нещо. Напротив. Вие вероятно ще трябва да си партнирате с... Ако влезете за напред и така нататък. Но разумното е, когато някой прави такова нещо, да го предупредиш овреме. Както, примерно, беше с местните избори. Поне 3 месеца имаше, когато им казах, очаквайте голям риск от ляво в София. Получих приятна насмешка. Аз съм се отказал да се сърдя вече. Ти пък лут ли си, какви говориш, тя ни има 7%. Хора, не съм заболекар, аз работя друго. Може би имам нещо предвид. Вижте, пренастройте си стратегията там. Очевидно ще кандидатирате. Добронамерената критика е точно този вид критика. А не сега след изборите да им казваме, пичове, какво стана, бе? Тя разликата между вас и Григорова 4 блока в Люлин. Да. От 5000 гласа. За какво? Но наистина... Тази насмешка в момента е излишна. Затова ви казвам, ние не се държим като Итана. Ние лошите неща, както на тях им звучат, ги казваме овреме. Сега, ако си чул, ако не си чул, здраве. Вие зачекнахте темата за Ваня Григорова. Разбирате ли, при нас не е същото. Никой на нищо, никому не искаме да вземаме. Те че при нас не е същото, не знам. Ще виеме като... Затова ви казвам, че по-рано като и вие се домогнете нещата. До вас, дано е при вас не е също. Ето тук... След малко ще говорим за Ваня Григорова. Ако ставаше дума за домогване, щяхме да се кандидатираме и миналите избори, по-миналите. Ние ги оставихме. След малко ще говорим и за Ваня Григорова. Хаджигенов ми беше на гост преди около 1 месец. И аз, понеже дали говорихме за неглеенето, за безцеремонното, безпардонното отношение на Бойко и Пеевски, които буквално, изнасилват ПП и ДБ. Да. Ама някой трябва и да е съгласен. Аз продължавам да недоумявам и миналия петък питах Кирил Петков, защо те по никакъв начин някаква ответна, категорична, решителна реакция на това, че Пеевски им излиза всеки ден и им се държи като началник. Ето, вие ако бяхте, какво щяхте да правите? Ако вие бяхте, ето кажете, вие сте пиар експерта, как трябва да се отговори на това, как трябва да се опълчиш на Пеевски, който всеки ден ти излиза, ще стане най-вероятно и шеф на председател на ДПС. Не вярвам. Пеевски всяка сутрин ти излиза и ти съобщава дневния ред. Бойко те заплашвайте Той не може да ми съобщи дневния ред, това се решава на председателски съвет на Народното събрание. Добре, ма как трябва да го отиграе това? Кажете ми, как трябва да го отиграе? Много просто трябва да го отиграе. Да излезе и да каже, не знам защо Движението за права и свободи е избрало човекът, който е санкциониран от Съединените щати, респективно разбира и Международната банкова общност, очевидно за корупционни. ДПС изглежда, че е решило Пеевски да представлява всички членове на ДПС като най-представителна фигура. Много тъжно за ДПС. Заповядайте в стаята да го обсъдим, ако не сте намерили по-почтен представител на ДПС. Така харесва ли ви? Можеш да говориш и така, нали? Ако вие бяхте станали можеш да говориш и така. Ако бяхте станали част от
Как да станем част от това? Ако бяхте април, вие имаше възможност, бяхте ви предлагали. Да. Ако бяхте станали, как щяхте да нямаше да станем първо. И ви дадох вариант за отговор. Защото не сте вътре. Ако бяхме вътре, мислите, че щяхме да се оженим за тях ли? Какво щяхте да правиш? Като Радостин Василев независим или какво? Оставаш в опозиция. ПП ли победиха на изборите? Айде да ги питам добронамерено. Май не. На кои избори? На парламентарните. Не. Защо не останаха в опозиция? Те и на местните не победиха. Да. Защо не са в опозиция? Защо не ги подкрепят? Каза, за да свършат някакви неща. Пак ще ги свършат. Чакай, Радев, нали? Радев, Копейкин, да браним евроатлантизма. Публично, официално. Пак те ще му гласуват всички евроатлантически хубави неща. Всичките оръжия за Украина да му ги гласуват, всичко за еврозоната ще му гласуват, всичко за Шенген. Тогава кой кого щеше да държи? Радев? Това ли беше най-добрия? Естествено. То трябва да имаш и нещо тук. А те продават лъжата на цялата нация. Ако не бяхме ние, Путин щеше да дойде да ни изяде закуската. Нима? Ги най-големите евроатлантици. Сега примерно ще ви кажат, ако не слуша Христо Иванов и Кирил Петков, ще каже, той Бабикян, защото сега там при Боби на студиото седнали на раздумка, да дойде вътре да види как е. Да, аз бях вътре и не сме направили такова нещо. За разлика от тях, сега ще ви кажа, че други времена, тези машини, кои други две времена? Войни... Айде бе, други времена. 21-а не беше ли скоро? 21-а още нямаше войната в Украина. Чудесно, но гласуваха 50%. Сега 30%. Къде изчезнаха 20%? Аз си ги занесох вкъщи ли, защото съм злобар. Айде, де. Ами цели 20%, това 40% от общо гласуващите. Представете ли си? След което вземаш молива за трети клас, почваш да смяташ. На ГЕРБ не са им намалили гласовете. И на ДПС не са. Да не би да са от нашите. Ако са от нашите, да не би пък да сме сбъркали някъде. Така поне съмнение да възникне. Аз не казвам да се дамгосва някой. Има качествени хора там. Както споменах за военния министър преди малко. Има и други. Нали? Ние не сме интернет, повярвай. Но съмнението, че може да си сбъркал, както аз имам съмнение, че бъркам често. Трябва да ти мине през ума, като го видиш това нещо. 20% ги няма и то май точно от нашите гласове по дяволите. Вие сега говорите за местните избори, нали така? Да. За местните избори, да припомним всъщност, че ГЕРБ са си наистина първа политическа сила с най-много кметове, най-много общински съветници. ДПС също са втора политическа сила. Отлив на гласове при ПП и ДБ има над 300 хиляди, ако не се лъжа. Което е резултата на цялото ДПС в парламента. Сега и тук ще кажете, това не може да се слага знак за равенство между парламентарни и местни избори. Абсолютно. Добре, Бойко обаче е много ербап. Бойко падна също, с 100 хиляди. Да бъдем честни. Ама ако ще падаме в съотношение 3:1, къде отиваме? Най-големите ми евроатлантици, забелязвате ли кои са? Борците с руския петрол. Пеевски и Борисов. Ужас. Тези, които обслужваха Путин, мъкнаха му кученца, облизваха му играха подметите. Карти с шефа на Лукойл. Всичко. Валю Златев. Фирмата му пазеше тръбичките. И извинявам се, дано да не се учи като реклама. И господин Бабикян, тук пак комуникационно може да бъде отиграно по-добре от ПП и ДБ. Не само политически. Какво трябва да се случи на тези пичове от Продължаваме, не знам какво си, за да разберат, че целият бой не е защото им е попречил Путин на евроатлантизма по дяволите, а защото друг ще внася петрола. И ако този друг не е Бойко Борисов, може би остава само един друг. Каква стана? Ама тая част ще дойде по-късно и тогава ще им светне. Ние двамата с Боби Ваклинов си говорим за жени през това време. Идва ли края на... Идва ли началото на края на модела ГЕРБ по-скоро? Защото те наистина Бойко беше да се бие в гардин. Перат от сутрин до мрак. Не, защото вижте, господин Бабикян все пак загубиха София, Варна, мнозинствата в двата общински съвета, Благоевград, Пазарджик. Загубиха и много малки общини и реално в някаква степен е нарушена тази, как да кажа, симбиоза между централна и местна власт, което реално е гръбнака на ГЕРБ. Така. Сега да се върнем пак към историята, нищо, че пак ще сметна, че съм злобар.
19-та година 1 200 000 гласа за ГЕРБ. 20-та година площадите. Гласовете за ГЕРБ станаха 620-30 хиляди. 50% изчезнаха. Те защо очакват, че ГЕРБ ще има същия успех на местните избори сега, като половината гласове вече са при тях? Естествено, че трябва да ги биеш някъде. Не омаловажавам труда им. Не, то в София успеха беше да не кажам пирова победа, то на косъм беше. Беше за една бройка. От друга страна, вие казвате, че Бойко може да дръпне келимчето, като стане голяма разликата, обаче към момента аз не мисля, че има такава опасност, защото изборите показаха и при ПП и ДБ има по-голям отлив, при ГЕРБ има малко по-малък. Колко и да се ритат по кокълчетата и да се джавкат по медиите, нито за едната, нито за Бойко, нито за Кирил Петков е изгодно да има нови избори. За Кирил Петков съвсем не е изгодно, защото те там се топят зверски. Докато тук кадрите им стоят на повечето места. Накрадените пари също продължават да стоят при тях. Ресурсните обвързаности продължават да стоят при тях. Фирмите, които бяха близки до ГЕРБ, те как си мислят, че се бори корупция, като ги обидиш в Народното събрание? Сериозно ли? Като няма такъв социален нов антикорупционен орган, който мнозинството ще се държи от ГЕРБ и ДПС. Оня ден нагладиха този, който ръководеше полицаите на площада, където бяха побоищата, който е шеф на гранична. Сегашният министър на ПП го награди, не знам защо. Но е награден. Не знам защо Христо Иванов, като виден юрист, който от 10 на години се бори за едно и също нещо, което не се случва, не му направи впечатление, че най-голямото послушане в съвременния Европейски съюз се състоя в България. 2020. И бяха точно така. Да, и вие тогава бяхте, в съда? И вие бяхте също от подслушването. Нали така, да, хубаво. И вие бяхте от тях. Да сме живи и здрави, но и стотици други. Така е. Журналисти, няма политици. По-голямо нарушение на човешки права. И тези хора нищо не правят. Не се интересуват. Напредва във времето. Кажете ми много кратко, как може да бъде решен ребуса в Столичния общински съвет? Чуват се гласове. Нали, Борис Бонев, според мен, има голяма вероятност да не бъде избран. Дали не си говорихме заедно тук? Че Борисов се интересува само от Общинския съвет. Ще ходят за изчарника. Това е. Кой ще ходи за изчарника? Променителите. Те Борис Бонев категорично казаха, че от ГЕРБ няма да искат подкрепа. Чудесно. Поздравявам го. Възможно ли е да има ротационен председател на Столичния общински съвет? Всичко може да измислят, да. Да се сменя. Може и на 3 пъти, ако искат. Да. Веселин Стойнев беше написал в Deutsche Welle, че това е варианта, само че и БСП да си дават. Човек, Възраждане да си дават. Или пък от най-малката партия някой да сложим от КОТ или от Итана. Или някой дет не е в Общинския съвет. Не, аз смисъл. Ние се шегуваме, ама реална опасността, ако до 3 месеца не бъде избран шефа на Столичния общински съвет, да има нови избори за общински съвет. Не, няма да има. Господин новия кмет не е прочел закона. Там не пише, че ако няма избран председател на Общинския съвет, има нови избори, а ако 3 месеца подред няма заседание на Общинския съвет. Сега заседанието на Общинския съвет се свикат от председателя на Общинския съвет и решаваме, че нямаме такъв. Или от 30% или там колко беше от общинските съвети имат право да го свикат. Тоест, сега, за да продължим да ме смятат за лош, може на 59-я ден 30% от сегашните общински съветници, примерно Възраждане, БСП и Карлос Контрера, ВМРО, да. Свикват законно заседание на Общинския съвет, обсъждат жените, футбола, Боби Михайлов, Унгария и времето, закриват сесията и след 59 дена пак се събират. И няма да има избори по този начин. Сега не разбират колко гадно се шегувам. Но нека да простят. Вие сте си един жлъчен зъл човек. Но просто молбата ми е, избрали сме кмета вече, да е жив и здрав, поздравления. Първо чете закона, после се изказва. Да, се базирах на това, което и на едно друго място го прочетох. И хубаво. Съжалявам, че и аз съм ти си избран за кмет, не си длъжен. Да. Но той е... Господин Бабикян, кажете ми какво става в ДПС. Имам предвид, Доган се връща начало след 10 години затишие. Той не че си е отишъл.
Не, че си е отивал, но... Никога не си е отивал. Възможно ли е... Възрастен, има други любопитни неща, които го занимават. Мързи го оперативната част сега. Има кой да сложи. Добре, но защо се връща? Според някои анализатори може да се връща, за да наложи и да утвърди сред партията нов човек. И възможно ли е той да е Пеевски? Лично за мен не. Но ако този нов човек е Пеевски, трябва тогава да се простим с Ахмед Доган. Ще го погълне и изяде. Има една правило, което той до този момент е спазвал неотклонно, откакто не е активен председател от преди много години на движението и то е никога да не дава финансови и политически ресурс в едни и същи ръце. Никога. И ако той допусне тази грешка сега, довиждане. Но Ваня Григорова роди се звезда, както казаха някой. Кой го беше написал? Крум Зарков си го беше написал майна след първия тур ли? Кирил Добрев го беше казал ли? Ще претвори ли инерцията от наистина успешното представяне на местните избори в нов, модерен ляв проект или пък, да я знам, може ли да опита да превземе БСП отвътре, като успори лидерството на Нинова? Тя дори не е член на БСП. Както между другото и актуалният кмет не е член на нито една от тези партии. Никой не мисли за това сега, нали? Да. Сега обаче. Ето, те ще кажат... той е спонсор. Чудесно. Сега, ако дайте и аз малко да изхейт. Той е спонсор също. Съгласих се. Сега, ако извадите спонсора на Ваня Григорова, нещата ще се прояснят. Те там... аз мисля, че не признали в едно интервю, че Кирил Добрев е човек с парите зад нея. Кирил Добрев, само за зрителите, които да припомна, е човека, който беше радетел за сближаване между ГЕРБ и БСП и който излезоха доста информации по медиите, че негови близки до него фирми са получавали поръчки по време на кабинетите на Бойко Борисов. Не е така? Такива написаници имаше. Да. Ако искат тези хора да са заедно обикновено, винаги Делян Пеевски иска такива неща. Като най-добре бизнес мислещ мозък. Знаете ли, трябва да кажем и добри неща. Десницата очевидно е неадекватна на сегашното състояние на нещата в страната. Или демократичната общност, да го кажем. Айде да не е десница. Не. Много бързо и за Ваня Григорова повече искам да... За Ваня Каква Григорова... е перспективата пред нея? Зависи производителите какво ще решат. Тя е продукта. Производителите трябва първо да помислят. Да, защото много леви проекти бяха направени и нищо. Този проект е болшевишки, не е ляв даже. Той не е социалистически този. Но от чисто професионална гледна точка за провеждане на кампанията беше най-добрата кампания в София. Може да ми е неприятно това, но ще се наложи да го кажа. Защото истината е такава. И резултатът се видя. Половината София е червена, другата половина синя. Кога е било това? Тези, които правяха кампаниите, трябваше да знаят, че има и друга София. Трябваше да отидат в фондови жилища, в Ботонец, на едни такива места. Толстой. Да. Това не е костюм, не е телевизионно студио. Бутушките и марш там, за да видиш терена. И има помързяване. Ние предпочитаме на шишман в кафето. Много е хубаво. Пак къв аперол има. Шишман. Чудесно е. Абе, трети път ремонт правят. То ужас. То живее ли си тук? Аз тръгвам за Испания утре. Така ли? Така изглеждаме нашата част. Завършваме. Съжалявам. Малко повече скромност. Ли се за... Малко повече работа и скромност. Ако може, нашата част и да приемат, че има и друг вид хора. Да, ние ужасно се дразним от плочки. Ама има и едни други хора, които се дразнат от това, че май нямат хляб. И трябва да приемем, че има такива хора. Ама кмета ли трябва да се грижи за тия, че нямат хляб? Когато излизаш да говориш пред хората, трябва да го имаш предвид. Да. Много бърз, кратък отговор на следващите избори с евроизбори. Ние идваме кога ще се явите? Готови ли сте за извънредни парламентарни? Трябва да си свършим черната и скромна работа, за която не се вика по телевизиите. Трябва да се структурираме в цялата страна. И за да не лъжем хората, не можем да им кажем, че сме структурирали партията си. Ето сега на тези местни избори имахме на 10 на 12 места кандидати, защото на 10 на 12 места имаме структури по дяволите. Какво да ги лъжа, че сме покрили България, като не сме? И с изключение на 2 места, навсякъде вкарахме съветници.
На едно места дори един приятел пребори кмет на ГЕРБ от 10 на 12 години. Скромно, но там живеят също честни хора в Панагюрище, които са честни. И се борят срещу същия модел. Беше една от многото малки общини, които загубиха ГЕРБ. Да, приятел на Ники Хаджигенов, който се би много мъжки. Но с тези скромни успехи да отваряме едни големи арменски усти, моля ви се. Добре, господин Бабикян, благодаря ви за това интервю.